София е град, който може да бъде много по-красив от това, което е сега. Той и сега е красив, но изглежда неподдържан. Искам да започнем да оправяме малките неща, които те дразнят всеки ден. Твоята улица, твоята градинка пред блока, бордюрите около нея, оградата около нея, която да пази децата ти, детската площадка, на която те да играят, осветлението, което да те кара да се чувстваш по-сигурен. Имаш усещане, че се грижат за теб, за твоите родители, за твоите деца. Може да бъде град, с който всички ние се гордеем, който е екологично чист, в който няма задръствания, в който автобусите са на метан, да има паркинги, да има добър градски транспорт, да стигате лесно до вашата работа, да бъдете усмихнати, за да бъде хубав деня ви. И разбира се, културата. София не е само град на чалга, град на дискотеки. София може да бъде град на фестивали, град на европейската култура, град, в който е истинско удоволствие да излезете събота и неделя, да се разходите, да видите нормални неща. Ние не искаме нищо свръх човешко. Нещата, които ние ще направим за София, не са чак толкова сложни, не са и чак толкова трудни. Просто трябва решителност, трябва мисъл, трябва да се намери финансиране за тях и, разбира се, трябва да действаме бързо. София може да е различна. Аз съм Георги Кадиев, кандидат за кмет на София.